Се влюбвали в тях, както се случило с Васила, дето живеела до студения кладенец. В пазвата на планината, край Еловски дол в гората, казват, някога живели далеч от Друмища бели, мъж и жена с децата. Красива била дъщерята като звезда в небесата. Казвала се Васила. Расла добра и мила, та станала дивна мома. Била като росна зора, плитките златни въжета, веждите вити змийчета, очите пък изумруди, пълни с пламъци луди, устата розова пъпка, имала лека стъпка, с нагата сахначе връста, кръстът ти само два пръста, гласът ти слава и наклонче, в пазвата две буйни кончета, ръцете полетна птица, душата ясна зорница. Тичала денем с овцете, вечер поливала цвете с бистра вода от герана. Обичала там да застане, да се оглежда в водата, да си разлесва косата и да се пита така: моя ли е таз красота? Мислила си, че е сама, но под надвисналите листа я гледат жълти очи. Защо ли гората мълчи? Защо ли пиле не смее тревожна песен да пее, да някак да й подскаже, че змей е застанал на стража край кладенеца, където тя си оглежда лицето? Гледа я с възхита и после мълком полита към черневата поляна. А пък Васила за смяна припва спокойна към къщи, където баща й се мръщи след залез, че пак окъснява. Ала се сеща тогава, че голяма мома е Васила и няма как вече на сила при себе си да я държи. Ще трябва вече да реши, дойдат ли пак годежари. Помислиш и то се стовари. Спират пред тяхната порта сватове цяла кохорта. Всичките искат Васила. Както тя е решила, строго отсича бащата и тя пламва цяла, горката като букет от рози, и се покланя на този, който отдавна е чакала, за който нощем е плакала, че са се врекли с Васила пред архангела Михаила в старата черква на двора. Годежът сторене, хора, ще пеем булчинска песен, сватба, щом вдигнем на есен. Васила бързо излиза. Трябва да стяга чеиза, да донатруфи премяна. Обаче, какво и стана? Защо не тежават клепачи? В тежък сън кой я влачи? Кой с огнен дъх разпилява сладките мисли кът плява? Змейски крила се разтварят, змейски уста проговарят, димът от змейските ноздри в съня увисва на гроздове и тътне змейския глас. Васило, в лоша в час за сватбата си се стягаш. Не можеш от мен да избягаш. Пръстенът бързо да върнеш, инак дорде се обърнеш, с годеникът и пред ултара ще ви обърна на пара. Вместо сватбено хоро ще ви правя топело. Веднъж само предупреждавам, на никого не те давам. Повелеч са неща лоши. Свършват самотните нощи. Стани, чедо, вода да пиеш, очи през мъгла да измиеш, да плюнеш 3 пъти в пазва. Сън като тоз не показва. Из него препускат конете на болките и страховете. Не се плаши, чедо мило, светло ще ти е венчило. И ето удря камбана. За сватба кога време стана? И стъпват младите смело, с чиста душа, с ясно чело вървят по пътя към храма. Сами дошли ще тръгнат двама. Но черен облак над тях се явява. Ушки ме пладне, притъмнява. Ушици черни мигом обгръщат църковния двор и околните къщи. Като плъмтящи ядни пиявици в тъмното се разпиляват светкавици. Змеят пристига, а с него 2 хари, искри и пламъци вред разпиляли, посред сватбарите бясно се юрват. Хората с писъци в мрака се втурват и отдалече гледат как змея се спуска към младите. Ох, те не меят, окаменели да мръднат не смеят, надежда загубили да оживеят,
Огнени вихри край тях се въртят, халите сякаш ще ги изгорят. Лушва се тежко и си отива. А долу, пред църквата, кротко лежат две тела млади. И всички мълчат. Може ли някой да се зарадва на тази почернена змейова сватба? Това било преди много години, но на легендата останала. Останало и името на Васила. Носи го оня кладенец, Феловския дол, Василиния кладенец. Ти какво, натъжи ли се? Малко. Виж какво ще ти подаря.